Здравейте и добре дошли в канала на Mental Fit Психология. Днес ще разгледаме темата "Свързани ли са тялото и ума?" Ако това съдържание ви допада, абонирайте се, за да не пропускате нови видеа. Нека започваме! Психосоматиката е връзката и взаимното влияние на психическото и физическото здраве. Емоционалните преживявания предизвикват цяла каскада от реакции в тялото. Когато изпитваме стрес, кръвното ни налягане се променя, стомашно-чревният тракт функционира по различен начин. Силните преживявания могат да провокират или обострят заболявания, да забавят лечението. Тялото може да отразява умствените процеси. Съществува и обратната ситуация, когато здравословното състояние се отразява на психиката. Например, човек се оплаква от разпад, сънливост и апатия, а причината за такива симптоми са проблеми с ендокринната система. Но няма пряка връзка между конкретна емоция и конкретна болест. Отдаваме всяко физическо заболяване на психосоматиката, когато искаме да възвърнем контрола върху тялото и здравето си. Така възниква илюзията. Ако правя всичко както трябва, няма да се разболея. И ако се разболея, ще намеря причината в психиката си и ще се справя с болестта. Но нещата са малко по-сложни. Много фактори влияят върху развитието на болестите. Генетика, екология, околна среда, характеристики на тялото, личен опит, характер и така нататък. Някои от причините са свързани с психологията, но дори и в този случай човек трябва да има биологична предразположеност към заболяването. Органите на всеки човек имат различна сила и стабилност. Например, хората с слаби черва са по-склонни да имат болки в корема, отколкото главоболие, когато са под стрес. Силният стрес се отразява на поведението и навиците на човека. Например, поради трудности в работата, той не се храни добре, пие кафе на празен стомах, спи по-лошо, в резултат на което стомашната язва се влошава. Тоест, има връзка между стреса и обострянето на язвата, но не пряка, а индиректна. Възможно ли е да се причини заболяване? Понякога психиката прави интересен трик. Нека си представим дете, което расте със студена майка, а тя не е много внимателна към емоционалните му нужди. Ако детето внезапно се разболее, майката започва да се грижи за него, приготвя любимите му ястия и прекарва много време наоколо. Болестта за него е единственият начин да привлече внимание. В зряла възраст такъв човек може да възпроизведе модел на поведение, който многократно е помогнал да получи това, което иска. С голяма вероятност той ще настине, когато му липсва внимание. Може да се каже, че във всяка болест има психологически компонент, но не в смисъл, че болестта е измислена или създадена по волята на пациента. Важно е да се разбере, че това е несъзнателен процес. Човек не е в състояние да причини заболяване нарочно. Ако човек свикне да се обляга на болестта, тя може да стане хронична. Такива модели могат да бъдат открити и отработени в психотерапията. Когато няма връзка, има такова заболяване, наречено фибромиалгия, когато болят мускулите, връзките и сухожилията. Веднъж се смяташе за симулация, но по-късно се приписваше на прояви на латентна депресия, както се оказа, също погрешно. Някои антидепресанти помагат при фибромиалгия, но това не означава, че човек е депресиран. Оказа се, че въпросът е в рецепторите за болка. При фибромиалгия те са прекомерно възбудени. Повлияват се от група антидепресанти и погрешната болка изчезва. Психиката няма нищо общо, но антидепресантите помагат. Как точно влияе психиката? Първо, в началото на заболяването, когато се появят първите симптоми. Най-често това се случва по време на стрес. Ако на човек му е трудно да забележи и назове чувствата си, той може да пропусне и сигнали от тялото. Второ, за това как протича заболяването. Например, твърдостта може да влоши състоянието, когато човек трудно се адаптира към новите условия. В крайна сметка, за да се лекувате, трябва да промените навиците и дори начина на живот. Трето, за това как човек се справя с болестта. Лекарят може да предпише лекарства, да предпише диета, но да ви принуди да следвате инструкциите – не. Това е отговорност на пациента. И ако няма активна позиция и включване, тогава ще бъде по-трудно да се възстанови. Как да разберем какво иска да каже тялото? Съществува връзка между телесните прояви и човешката личност. Например, рискът от развитие на хипертония е по-висок при хора, които са прекалено отговорни, страдащи от перфекционизъм.
А свръхотговорността от своя страна може да бъде резултат от детския опит. Например, детето е трябвало да поеме недетска отговорност след развода на родителите си и да отговаря за емоционалното състояние на майката. Дешифрирането на симптома в този случай е да помогне на човек да осъзнае, че е бил принуден да се справи с непосилна отговорност, да осъзнае, че вече няма нужда да спасява майка си от последствията от развода, а също и да си възвърне правото да отговаря само за себе си, давайки възможност на другите да се справят сами. Точно това прави психотерапията. Лекар или психолог? Необходима е медицинска помощ, ако има органични лезии или тежки телесни симптоми. С психолог можете да разберете на кой етап от заболяването психичните проблеми се проявяват най-ясно, да помогнете на психиката да окаже по-малко натиск върху слабото звено в тялото. Психологът ще ви помогне да дешифрирате посланието на симптомите, защо са възникнали точно тук, сега и в тази форма, особено ако са свързани с вътрешни конфликти или травматични преживявания. Ако открихте стойност в това видео, ще се радвам да се свържем. Последвайте Mental Fit и във Facebook или Instagram. Бъдете здрави и до следващия път!